Здравейте, приятели! Днешната разходка е до Етрополе, Етрополския манастир Света Троица. След това ще ходим по екопътека, ще стигнем до водопада и след това отиваме в нощувка в Етрополе в хотел. Ето към банарията. Има си и гълъбарник. А, и зайци. Леле. И Самуил. Манастира не е голям, но е приятно тук. С един старинен кръст. Сега в този манастир се е крил и Васил Левски. Ето тук е, това е като музей към манастира. И ето. Ето това тук е дупката, където е било скривалището на Васил Левски. Ето тук. И казаха, че от тук се е стигало почти до града. В манастира са се и вашето му викаме. Сега отиваме към Аязмото, което е към манастира. Тук има доста, явно едно време е имало тук доста катерушки и забавления за децата, като паркче е било. Ето там е изворчето. Ето това е водата. Орди, реклама. Лелко от солари. Първи ми е тиквени семена и сега докато откъсва на тикви си булки. Мамо, те си да стат. Сами. Еми да. В смисъл, те е такова необработваемо поле. Да. Плъзнали са, викай толкова.
Еми супер! Къде? Това е пътя за водопада. Той умее да прави просто ръцете му и ума му работи. И като работи, и като... Отиваме към водопада. Сега занаятите много се търсят. Да. Това имах предвид. Ето там отсреща би трябвало да е водопада, но за съжаление няма вода. И ние продължаваме по екопътеката надолу към Етрополе. Ето го пресъхналия водопад. Ай, тръгвайте да сте пред мен. Ето екопътеката, продължаваме надолу. Береше такива гъби. И беше ли направил подаръци, като се върна от казармата? Ти ми навлязте си. Няма, ще те чакаме. Служи ги в джоба. Нямаш ли джоб? Имам джоб. В джоб. Веска ми подари една. Става радно. Чува се листопад. Страхотна гората, виж как хубаво изчистена е такова. Ето това е нашия хотел Еверест в Етрополе. Намира се в края на парка, който води към града. Има доста коли, явно ще има доста гости в хотела. Това е паркчето, на края на което се намира нашия хотел. И де-факто парка слиза долу до града. Тук по едни стълбички. Нагоре е хотела, надолу се стига точно до спортната им зала. Ето, по тези стълби стигаме до хотела. Ето го хотела в далечината. Ще не е далече, разбира се. Хотел е в алпийски стил и от тук започват маршрутите из планината, няколко маршрута, включително и екопътеката, която минахме днес, и за манастира. Тук е ресторанта. Сега сме на разходка из самото Етрополе да го разгледаме. Ето есенни багри. Да видим какви са му забележителностите. Ето е Ирея. Тя е с нас. А може би е центъра на градчето. Сгушено в планината. Каква хубава сграда. И вече има украсена елха. Бабо! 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 Баб
Ето това им е основно училище. Вижте каква е хубава сграда. Някой виден етрополец. Ето историческия музей. Че е шовото токче. И това е антрополската носия. Всички, които искат да слушат беседата, плащат си по 2 лева и се събираме и тук, момичето, жените, за поговорите. Тук. Добре подреден музей, доста е богат. Зала за наяти. Уау, гледи какъв катинар. Пак за наяти. Да. Комбинат Етрополе. Ето тук какви месиш да се те изглежда. Зала дарителство. Тук са дарителите на Етрополе. Виждали са и Куприна. Буби са гледали. Зала просветно дело. Тук доста са се писали книги едно време. Учебник по химия,
физика, уха. Юнкерите от специалните класове. Аритметика. Граматика, взаимописание. История, астрология, уха. Янко Янков, това е техният известен. Тук е роден един от най-известните български режисьори. Направил филма по дивото. И това са негови рисунки. Рисувани по време на депресия. Тази си личи, че кара другата не толкова. И има изложба Песента на дървото. Всякакви музикални дървени инструменти. И младоженската къща. Това са младоженски дарове. Мале, той ти мустаки съм направил. Те са младоженски дарове. А, виж, това е питка. Накити. Залът народно освободително дело. Тук са били и Христо Ботев, и Васил Левски. На различните, в различните чети има хора, които са от тето поле. Комитетската клетва с ножа и пистолета. Реликви на Васил Левски, Санчо. Чакай се, попречи ми хубави неща и спусна. Ето пафтите. А, ето я и часовниковата кула. Да, бай Биг Бен. Да.
А, тя е отбранителна.